12 януари 2014. Експеримент за пробивност на боеприпас 762 по 39. Стоманен сърдечник, военен образец. Дръж. Първо релса. Модел 49. Доказваме, че автомата не може... Чакай, брат, не дете. Няма. Абе... Подарихме дебелото. Не деве, човек. Няма, ма. Сега, снимай от близко. Да се види. Че нищо не става. Ето, пак показваме патроначи с стоманен сърдечник, стандартен. После траверса. Траверсата се прозва. Защото е суха. Бел дружно. Добре. Проникваме с жетон и купут. Жетонът е добре. Има надежда, сега съм те справя да поразни там. Това е. За невярващите, директно от място събитието. Режи.